И я да видим дали ще сме готови да започнем това видео. Жаки, ела тук, мамо. Ела. Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия канал. Ние сме Ади и Жаки и се радваме отново да ви видим, тъй като се бяхме позагубили. Днес реших... Бях се отказала по принцип скоро да качвам видеа, но днес съм в настроение и реших да ви покажа част от нещата, с които се занимавам. Просто получих колет от България и нямаше как да не споделя с вас новите модели тениски, които пуснах точно преди 2 дни. Ето днес Жаклин избра нашия аутфит. Тя е с ето това мече сладкото. Аз също и отиваме на разходка, както и да си направим някоя друга хубава снимка, нали мамо? Кака също има този аутфит, а тук зад нас са другите неща, които трябва да намерим време да снимаме, защото такова напоследък изобщо не ни остава. Ако искате и вие да сте комплект с вашето дете, последвайте ме в Инстаграм. Имам нов, знаете, изтриха ми стария, но какво се направи, за трети път почваме от начало, така че може да го намерите в биото на профила ми в YouTube. Го изпиша по-долу и ето тук. Избрахме да снимаме първо мечока, защото той наистина ни е любим, нали Жаки? Харесваш ли мечо? Да! Да! Отиваме да вземем кака от училище. Толкова много неща да ви разправям, че не знам откъде да започна. И ще се разходим в Хомбърген, защото времето, лятото го чакаме, но то не идва. Отново е гадно и просто нямаме друга опция за разходка. Да, биби! Да, биби! Сега ще ви покажа част от нещата. Аз съм с очила, защото просто видът ми е трагичен. Но това да не ви прави впечатление. Ето тук имаме още един вид мечок. Много е сладурски. Не искам да показвам нещата в YouTube, тъй като просто избягвам повече злоба, коментари, каквото и да е било. Напоследък започнах от отрицателна енергия на толкова много хора. Да се замислям дали да продължа да се споделям живота в интернет. Но пък хора, не мога да ви излъжа. Наистина липсва ми моя канал, липсват ми видеята, защото това, което правя, наистина ми доставя удоволствие. Оставям това на страна, защото ще го видите в Инстаграм и който където ме следвам. И отиваме да вземем кого? Кака ли? Кака. Да, кака. Имаме среща с гаджето на Жаклин. Ще обядват и се прибираме отново да работим. Докато чакам да стане време да взема Моника от училище, виждам пред мен Vision Board. Толкова време го отлагам това видео, че реших сега да ви покажа какво се е случило с мечтите ми от миналата година и да извадим снимки на новите, които съм си поставила за тази. Тъй като наистина много съм заета, работя по много неща, ходя на работа, знаете, чистя къщи, продавам дрехи, препарата скоро ще бъде в продажба, който ви показах за почистване на фурни. Наистина нямам време за децата и за самата мене си, но пък успявам по някакъв начин да ги съчетавам. Сега ще извадя таблото и ще свалим снимките заедно с вас. За Vision Board съм ви казала, който не е пробвал да си направи и наистина когато човек има цел, наумил си е нещо и обича да получава това, което иска, Vision Board му напомня всеки ден за... това, което иска и в моментите, в които стане трудно и искате да се откажете, вие виждате на едно табло всичко и се го представяте вече осъществено, така че може би на мене по този начин ми влияе това нещо. Малко трудно записвам видеото, защото виждам, че тук ми пишат постоянно, но ще гледам да се абстрахирам. Ето, приятели, това беше таблото ми от миналата година, с изключение на една снимка, която се загуби. Сега не знам как да завъртя камерата, по-точно ще обърна камерата към таблото, за да може да ги отлепяме заедно. Много се вълнувам, нека да започваме. Ти какво правиш тук? Нека да започнем с първата мечта, която имам и смятам, че поддържам реалистична. Е Жаклин и Моника да са много близки, да се обичат и да не делят нищо. Ти обичаш ли кака?
Браво, мамо! Тази тук ми се струваше най-нереалистична, нашата сватба. Тази мечта беше за сметка на ето тази. Знаете, имах част за операция. Отмених си операцията, но направихме една страхотна сватба. Това не вярвах, че ще се случи, но се случи. Следващото беше да пътуваме. Тази година определено не съм пътувала много. Бях само в България и в Кападокия. Но понякога така се случва. Със сигурност това отива и за следващия Vision Board. Операцията за гърдите е в процес на действие. В момента събирам пари и за това нещо, така че предполагам, че до август месец ще се прибера и това ще бъде осъществена мечта. Това да помагам на хората тази година няма да ви лъжа. Благодаря на всички вас, които гледаха видеото с случая с Наско и се включиха в това да бъдем полезни и да помогнем на човека. За съжаление, Наталия почина и много гадно ми стана, когато разбрах, но все още никой не ми е грабнал така сърцето, както случая с Наско, и за в момента не съм проявявала инициатива към някой друг, но когато видя някакви такива пощчета за деца, особено болни, от време на време пускам някоя SMS. Това беше да измисля нещо, което да пусна в канала. Смея да твърдя, че с препарата тази мечта също се осъществи. Скоро всеки от вас ще може да се го поръча. Чакаме шишета и етикети и скоро всички, които проявихте интерес, ще ви кажа, когато може да се го поръчате. Това тук с гримовете. Не знам точно какво исках. Исках да мога да се справя нещо като професионален грим. Изобщо не се справям. Но пък 50 на 50 поне си купих всички козметики. Гледали сте и видеята с Мила. Показа ми някой друг трик и смея да твърдя, че една идея се справям по-добре с гримът ми. Това тук беше да отслабна. Смея да твърдя, че и това се случи, но не станах 55 кила и съм още с шкембе, така че ще отиде в следващия Vision Board. Но от 64 на 57, 57,5, смятам, че и с това се справих. Балона трябва да ползваме ваучера, да се качим на балон тук в Англия, защото успяхме да посетим само Кападокия. Това беше моето желание. Така че ще ходим и на балон. И това смея да твърдя, че се сбъдна. Какво остана тук? Това ви го показах. Повече време за себе си. Е, това няма да го има в следващия Vision Board. Време за себе си не искам. По-ме е хубаво да съм ангажирана и да имам работа. YouTube. Хора, доволна съм от канала. Почти 7000 човека сме. Идеята ми е да станем 10 000 до края на тази година. Така че абонирайте се, ако все още не сте. Тайланд отива в следващия Vision Board, защото смятам, наистина този декември ще се лиша от почивки през останалото време, но Тайланд ми е на сърце и в Тайланд ще ви взема, обещавам ви. Тук какво имаме? Проект с къщата. Имам идеи за тази къща. Тя със сигурност ще се разшири, но за сега идеята е да я направим да става за лятото, когато се прибирам в България. Естествено, знаете, къща не се прави лесно. Направихме изолация, направихме пода, сложихме ламинатите. Постегнахме я, има вече и дограми. Смея да твърдя, че и това е почти постигнато. Остана да направим баня, да обзаведем и естествено винаги излизат допълнителни неща. И това тук е четенето на книги. Тази година съм доволна от себе си. Прочетох доста книги. Сега е момента да ви покажа какво още имах в пратката ми от България. Ще ви покажа какво съм си поръчала и какво ми пристигна. Една много интересна книга, която нямам търпение да прочета. Така че 80% от всичко е изпълнено. Сега ще приснимаме новите мечти. Какво правиш, Жаклин? И ето това съм си поръчала, приятели. Кога ще намеря време да прочета
тази книга, нямам никаква идея, но наистина е много интересна. Не ме питайте повече защо работя чистачка, а не по специалността ми. Тук ще се четат само такива книги, до когато не се почувствам готова и не разберете и за новия ми проект, примерно да стана семейен консултант. Но това остава във времето, ето тук като паметник. Първо другите неща, след това ще стигнем и до тази книга. Знаете ли какво ще я да направя? Да забравя Моника. Докато се снимам, закъснявам точно 2 минути. Добре, че училището е точно на толкова. И сега на ефтиното. Взимаме по едно детско меню, да нахраним децата и започваме да разглеждаме магазините. Вижте колко струва един шейк или едно смути. Дано да ги има и ще ги пробваме. Тиша, папаш ли? Някой ма е гладен. Вижте каква кака. Кака клечка, махна Жаки. Браво! И ето го нашия обяд за 9 паунда. Вижте какво получавате. 2 порции сандвичи за деца с саламче. Смути. Аз взех ето това нещо. Много ги харесва. Поничка и помпер. Къде е Пипа, мамо? Хайде на разходка в магазина. Какво имаш ти, близалка? Да! Ма много е голяма! Хора, вижте какви сладки таралещчета. Много ги харесах за двора. Да, много са хубави. Има и бухал. И са от дърво. Не са от дърво, излагах ви. Много са сладички. След 4 часа хора, прибрахме се. Децата направо каталясаха, много се измориха. Ето ги покупките от днес. Затова не обичам да ходя по тези магазини. Винаги децата намазват. Пантовки са вкъщи на Жаклин. Само за... Сега ще ви казвам цените. 3,50. Много добре мисля. Чершав за кривачето на Моника. 4 паунда. Ето това сладурско тялце. Много го харесах, защото е в тон с количката. Аз постоянно си губя делцата. Но това е много сладичко и мекичко. Само за 7 паунда. Наистина е страхотно. Аз взех 2 тефтерчета за 49 стотинки. Оп! Само защото са ето такива дъщетата вътре. Много обичам да пиша на точно такива тъмни листи. Това е много сладурска тетрадка на Мони, която щяла да си прави дневник и скици. Тя си рисува някакви човечета, но е много сладка. Тук може да си сложите химикали. Дори телефона, домашно пюре, защото ще правя спагети и тоник. И ето това нещо. Нямам търпение сега да го сгубя и да видя Жаклин дали ще скача на него, тъй като отскоро се научи да скача и наистина мисля, че ще го хареса. Струваше, сега да обърна, за да ви покажа. 35 паунда, намалено е на 30, но освен това една седмица в BM ще има намаления 20% на всяко нещо, така че ми излезе 24 паунда, което смятам, че е абсолютно нищо. Даже ми стана интересно колко струва това нещо в България, може да ми напишете по-долу в коментарите, но въпреки това аз сега ще вляза да проверя, защото все пак е T-shirt price и ми се стори доста ниска цената. Хора, отнеми доста време да го сглобя. Жаклин вече супер много му се радва на това нещо. Яко ли е? Айди, давай силно! Така че, мисля, че мога да ви го препоръчам. Поне на нея много и хареса. Надявам се да не загуби бързо интерес, да скача, да се измаря, за да заспива и по-лесно. При случите. Вдишай. Само за секунда. Помисли за своя мечтан живот. Представи си го.
Почувствай го. Позволи на това чувство да диша. Сега. Време е да си споделя мечтите с вас. Едва ли на повечето от вас, които гледате това видео, те ще ви бъдат много интересни, но аз смятам да си го запечатам, за да мога да си го гледам след една година. Удоволствието, което изпитах по-рано, да махам снимките от стария Vision Board и да видя, че почти всичко се е случило, наистина е... Не мога да ви го опиша. Бях много доволна. Доволна съм от себе си. Тази година мечтите ми не са толкова големи. Отново са свързани с материални неща. Но от следващата година, тъй като тогава ще имам възможност за личностно развитие, мечтите ми ще бъдат в съвсем друга посока. Това, което мога да направя за този момент, е това, което ще ви покажа и това, което искам. Надявам се да ви мотивирам, надявам се да повярвате в това табло на мечтите, защото аз не вярвах, но наистина държах го ето тук над компютъра ми. Всеки път виждате дивана къде е, когато си легна, съм депресирана или искам да се откажа от нещо, поглеждах натам и си казвах, че няма да се предавам и че трябва да се случат. Бях си пожелала немалко неща и доста наистина някои от вас казаха, че имам нереални мечти и че това се сбъдва за много повече от една година. Но както виждате, справих се. Сега е момента да ви кажа, че и вие много ми помагате, тъй като когато правя видеа и се опитвам да мотивирам някой, да съм полезна с нещо и дори аз като си ги гледам, наистина ставам една идея по-амбициозна и по-отговорна и гледам да се заставам зад думите. По принцип, като почна нещо, никога не го довършвам до края, но не знам, може би за да се докажа сама на себе си и за да ви покажа крайни резултати на вас, дадох всичко, което можех да дам, за да се случат и да ги направя реалност. Сега ще започнем с мечтите. Това е таблото, което ви показах. Купих го от IKEA. Виждам, че тук е на принципа на рамките за снимки, така че няма да се налага да лепим, да ползваме тиксо, което е много добре. Не можах да намеря маркер, тъй като след като го направя, ще записвам допълнителни неща, които се сещам или съм решила, че трябва да постигна с маркер. Но няма да има малко работа тук, така че надявам се всичко този път. Идеята ми е абсолютно всичко да се сбъдне. Как ще стане, не знам. За една от мечтите ще помогнете и вие. Сега, първата ми мечта е кръщене. Моника сега, другия месец, ще стане на 9 години. И това кръщене го отлагахме колкото нашата сватба. Знаете, за да направим сватба, ми отне 10 години да накарам Влади да се оженим. Кръщенето на Моника ще бъде съчетано с кръщенето на Жаклин. В смисъл ще го направим заедно, на едно, заедно наведнъж. Като напоследък забелязвам, че кръщенетата, които правят моите познати и познатите ми във Фейсбук, понеже гледам постоянно снимки, са по-големи от нашата сватба. Аз смятам, че това се църковен ритуал, не знам, не мисля, че трябва да правя голяма сватба. Просто ще го направя с кумовете ни, най-близките ми приятелки и роднините. Мисля да не инвестирам средства за балони, украси, ресторанти, нещо скромно. Просто за да знам, че сме го направили. Наистина не искам повече това нещо да го отлагам във времето. Надявам се да се приберем тази година до България и това да се случи. Знаете, аз нещата ги планирам на момента. Просто ако се приберем, ще го организирам точно за 2 дни. Така, това е първото ми желание. Второто ми желание, всички от вас знаете, че когато се прибрах в България, си продадох колата и вече от няколко, мисля, че 5 или 6 месеца не съм с автомобил. Следователно, втората мечта ми е ето този Nissan Qashqai. Това е колата, която исках да си купя още когато си купих B-класата. Но така се стекоха нещата, че Qashqai ми се размина, просто тогава B-класата ми беше харесала повече. Но сега се целим към ето тази кола. Най-вероятно отново няма да е тя.
Този път съм решила да не инвестирам много средства в коли, просто нещо, което да ми върши работа. За работа, за разходки в парка и ходенки по магазините. Така че колата ще си я купя лично аз. Този път не желая никой да ми купува нищо. Тази година изпълнявам всичките си цели единствено и само с мои средства. Така, колата ясно. И нека да дойдем на същинската част. Виждате ли какво е това? Това са крака на една яка мацка, която чисти. Чистенето, приятели, за мен е най-гадната работа, най-тежко физическата и най-депресиращата. Знаете, отскоро споделих ви, чистя къщи, това е причината и да не правя толкова много видеа. Просто не мога да съчетая нещата, когато съм на работа. Прибирам се в нас, разхождам децата и ме почват домашните задължения. Видът ми е трагичен и изобщо не се сещам, дори всъщност сещам се, но веднага забравям за видеа. Днес почивам, следващата седмица също ще ми е свободна, след което започвам абсолютно всеки ден работа, така че се надявам, докато съм почивка, да мога да наваксам с видеята и да има какво да гледате и вие. Така че тази снимка тук съм я извадила, защото тя е най-важната в моя Vision Board. В момента аз съм минат. За да тръгна на работа тук в Англия, знаете, 4 години не съм работила. Просто стигнах до фаза, в която наистина изпадах в депресия, чувствах се безполезна, неамбицирана, недоволна от себе си и просто реших, че искам почивка дори от Жаклин. Просто исках да правя нещо. Когато казах, че започвам работа, всичките ми познати, приятели ме подцениха и ми казаха, че ще е точно за 2 дни, включително и Влади. Силно се надяваше да напусна, тъй като много от вас също ме питат кой гледа Жаклин. Жаклин я гледа Влади. От една страна съм много доволна, защото те станаха много близки, вече много си го търси, той се научи да се грижи за нея, защото Владо не е от мъжете, които ми помагат с отглеждането на децата. Също така тази причина да си избера работа, имайки предвид ограничените възможности, които имам тук, дойде от курсовата ми работа. За университета не сме говорили от много време. Всички изпити съм ги взела с петици и шестици, но в последния момент стана една издънка с един от най-важните теория и практика на семейното консултиране – изпити. Не взех изпита, бях скъсана и проблема ми беше там, че предадох изпитната задача в последния момент след ликвидационната сесия. И в момента са ме допуснали в следващата година, за да мога да се дипломирам. И изпита ми е много труден. Трябва да реша семейен казус, в който да дам истински пример от моята практика. Само че вие знаете, че аз такава нямам. И какво да направя, какво да направя, реших да работя върху мой семейен проблем. И ако ви кажа заглавието на курсовата ми работа, която още не е готова, наполовина е завършена, е мъж и жена емигрирали в чужбина, мъжът превърнал се в работохолик, а жената в домакиня и изцяло отдадена на децата. И всъщност къде е семейния проблем, че ролите ни не са правилно разпределени. Той се грижи за финансовата част, аз изцяло за децата, аз не допринасям с нищо, както и той не се включва с нищо, свързано с домакинството и децата. Това не трябва да е така. Всеки трябва да има ясно разпределени задължения и двамата трябва да вървим в една посока, за да се чувстваме и двамата доволни от себе си. Няма да задълбавам, много обширна темата, но дадох пример, личен пример. И решението ми на казуса беше, че просто аз трябва да изляза от зоната си на комфорт, да видя как се изкарват пари, да се чувствам доволна, че правя и аз нещо, а той пък да види как се гледат деца. После, когато съберем общите си интереси, те да са в една посока, свързани с всички нас,
и не знам как да го обясня, не съм я завършила, но откакто това нещо се случи, положението в къщи е доста различно и смятам, че съм на път да взема изпита, тъй като той има много други методи, които разрешават семейния конфликт, но главният беше разпределението на ролите и компромисите, които трябва да направим един за друг. Сега всичко смея да твърдя, че е окей, с което наистина се гордея. Така че ето тази снимка, наистина една от най-важните. Това, което ме притеснява е, че в момента го правя от силен инат. И от всичко, което виждате тук, наистина това не е моята работа. И се надявам в най-скоро време да приключа с нея. Но преди да сбъдна всичко това, което ще ви покажа, това нещо няма да се случи. Да не казвам голяма дума. Ето, виждате ли, това се опитах да ви обясня, когато го споделя с примерно 4-5 хиляди човека, които ме следят и ще гледат това видео, още повече се амбицирам да го направя, така че това нещо на мен лично ми помага. За мен тази схема е работеща. Гърдите. За силикона, ако искате, мога да направя отделно видео. Мога да разкажа много, но видеото, което мисля да направя някой ден, не знам защо го отлагам, не знам защо не го правя, може да ми напишете по-долу в коментарите дали темата ще ви бъде интересна, е какво се случва с жени, които са с бюст и се слагат силикон, какъв е резултата, какво може да очаквате, когато вече имате силикон, а сте родили едно-две деца, какво се случва с силикона. Ако на някой му е интересно, ще ви разкажа. Проблема, когато се слагат импланти, е когато имате гърди. Ако ви е интересно, пак ви казвам, ще направя отделно видео. Тук не става въпрос да си сменям имплантите, поне на този етап. По принцип мислех да направя комбинирана операция от повдигане, изрязване на излишната кожа, ново позициониране на самия силикон, който всъщност е стария, но просто да се постави по друг начин, поне това беше поне това уточнихме с моя хирург. Но на този етап реших, тъй като финансово ще ми излезе по-добре да го направя на две операции, тъй като двете операции, ако се направят в една, е малко по-рисково, защото опойката става много дълга. Операцията ми ще бъде наистина тежка, няма да е изобщо лека, защото ще трябва да се вадят имплантите, да се наместят наново, да се изреже излишната кожа. На 100% ще имам белезите, които са така на котва и целия ореол. Всъщност, за да стигам до там да искам корекция, проблема ми е, че това не го направих още като си поставих имплантите. Просто тази кожа трябваше да се отстрани. Както и да е. Това наистина е тема за отделно видео. Сега планувам прибиране до България вече не за сватба, а за гърди. За колата почти съм готова. Следващото нещо като приоритет ще бъде това, защото има други неща, които искам да направя и за почивките, които съм си наумила тази година, искам да съм с хубав бюст и малко по-малък. Така, следващото нещо, те не останаха много, само три са, е баня. Банята в момента ми е сериозен проблем на виличката ни, тъй като в момента стаята, която ще бъде нещо като всекидневна, е готова. Просто диван, маса, това се случва само даже като кацна в България. За 3 дена ще го организирам, няма проблеми. Имам си спалня, но не успяхме да направим банята. Купихме само материалите, но това се оказва едно от най-скъпите неща по къщата. Бюджета, който след като сме купили плочките и там някои други работи, ми е 7000. Надявам се да успея да направя банята така, както ми е по проект. Много харесвам ето този мрамор. Не е това нашия проект, но нещо подобно ще бъде. Банята е задължителна, тъй като ако сега в момента имах баня, щях да прекарам лятото с децата в България, тъй като знаете, че давам ужасно много пари за хотели и това ще се го спестя до година. Смятам да прекарам лятото в България, но не може да няма къде да се изкъпим. Така.
този Тайланд, най-накрая трябва да се осъществи това място. Трябва да го видя. От много години искам. Толкова ме е на сърце, колкото едно време, когато бях малка и си мечтаях да отида в Дубай. Харесвам екзотични почивки. Европа не ми е толкова интересна, но Азия и така по-далечните дестинации са ми много добре, но смисъл вълнувам се. Тогава само се радвам, че ще ходя на почивка, особено както живея в Англия. Как да ви кажа, аз толкова много съм свикнала вече тук и да имам възможност да отида примерно до Испания или където и да е било. Има хубави оферти, но далечните са ми мечтаните дестинации. Имайки предвид, че тази година не сме пътували, сега ще наваксам със сигурност. И сега. И последното нещо, което искам да постигна, 10 000 последователя. Така че всички от вас, които все още не ме следвате, натиснете бутона subscribe, за да ми помогнете това нещо да се случи. А сега подреждам снимките, оставям ви, тъй като малката госпожичка тук наистина ми даде възможност да довърша видеото. Ще правиме торта Наполеон. И ако искате да разберете колко лесна рецепта съм избрала, която ще пробвам за първи път, останете до края на това видео. Започваме с тортата, тъй като мислях да оставя за отделно видео, но бях в TikTok на лайв и Жаклин чу, че ще правя торта и до сега повтаря само тота. Тортата ще бъде Наполеон и се прави от бутер тесто, нарязано, да, мамо, нарязано на ето такива квадратчета. Махни се, ще се опариш. Изсипвам ги тук в тази голяма купа и когато опека цялото тесто, ще минем към крема. И така, в голяма купа смесваме следните съставки. 2 яйца. Захарта сложих просто на око, но сигурно са 300 грама захар, 4 лъжици супени брашно и тук имаме бутер тестото, което вече е готово, 150 грама масло с 5 грама ванилова захар. Сега какво правим? Връщаме се да смесим съставките. Така, разбихме яйцата, слагаме и захарта. Разреждаме се с малко млекце. Бъркаме ли? Да. Така. Добавяме и брашното. Готово. И слагаме още мляко. Сипах течността в тенджерка, непрестанно бъркаме ръсата на инфекцията. След малко като заври, ще добавим ванилата захар и маслото. Бъркаме за 3-4 минутки и оставяме крема да се изходи в хладилника. Силно се надявам да ме чувате. Купона продължава, сложихме захарта. Добавяме и маслото. Бъркаме, докато не се разтопи и крема не се стегне. И в най-неподходящия момент ми се счупи лъжицата. И вижте, с парцала си помагам, защото е нагрята. Вижте как се сгъстява крема. След малко го махаме. Тези купченца трябва да се разполовят на две, ето по този начин. След малко ще го направя, защото вече са охладени. Искам да ви кажа две думи за крема. Наистина е Наполеон. Вижте колко е хубав, гъст. Сега ще го изкарам вън във двора да се охлади и да го прибера в хладилника поне за 2 часа. Но вкуса наистина ми напомня за Наполеоните. Хора, приятно съм изненадана, не очаквах, че това нещо ще се получи. И така, ето ми го бутер тестото, ето го и охладения крем. Сега всичко това ще го смесим.
разбъркаме. Ето така, Жаклин наистина няма никакво търпение. Ето в тази купичка съм си раздробила от бутер, давам от бутер тестото да украсам. Хубаво, хубаво да разбъркаме. Хора, много се вълнувам, защото наистина ми се хапваше нещо вкусно. Аз съм сигурна, че това се получи просто страхотно. След като изсипя всичко в формата, която съм си нагласила тук, не ползвам дъното. Чинията ще ми бъде дъното. Жаклини се доспадна, ще изчакам още малко, за да стегне и в хладилника. Да, мамо, топка имаш. Точно така. Искаш ли да пробваш? Да. Я пробвай. Как е? Вкусно ли? Така, мисля, че сме готови. Пак ли искаш? Да, па. Сега ще дадем на Жаки да си пробва от досичката, защото наистина детенцето няма никакво търпение. Я кажи, мамо, сега вкусно ли? Така, мисля, че... Папа? Пак не може, мама, и сега след малко цяло парче ще ядеш. Пак? Не. Хайде сега да изсипам. Ето тук. Боже, колко много ми тежи, наистина. Няма проблем. Забравих да кажа, че използвах 400 грама бутер тесто. Всъщност 375 пише на пакета. Но колкото толкова. Да, мамо, след малко пак. Заглаждаме. Ето в случая, ако бях използвала 2 пакета, най-вероятно щеше да се получи по-добре. Всъщност да е по-висока тортата. Но мисля, че и така ще е супер. Да, мамо. Чакай, миличко. Със сигурност трябваше да сложа още едно бутер тесто. Не, че не се получи и не съм доволна. Но той е до мен. Оказа се съвсем друг вид тесто. Просто не съм погледнала, но щеше да бъде наистина по-голяма торта. Мисля, че крема е доста, така че ползвайте 2 пакета бутер тесто. Казвала съм ви, всичко правя на око. Някой път става и така, но няма проблеми. Така, мисля, че съм готова. Жаки, играеш ли, мама? Да. Я да пробвам и аз. Ами. Да, мамо, ами. И така, нека да видим крайния резултат. Готови ли сте, приятели? Нямам никакво търпение. Вау! Просто страхотна е! Радваш ли се, бе, мамо? Торта! Торта! Хайде дай пробваме да кажеш дали е вкусна. Я да видим. Ето вижте, приятели, просто наистина уникална е. Направете я, няма да съжалявате. Как е, Жаки, тортата? Ами. Хубава ли? Ами. Хайде, папай. Жаклин наистина е много, много доволна. Въпреки, че не знае как се еде, но няма проблеми. Пак казвам за блатовете. Мако. Може да сложите малко повече бутер тесто и ще стане по-голяма торта. Да, хубава ли е? Пак да питам. Да. Май да пробваме и кака да видим какво ще каже. А сега всички е време да спинкат. Казваме ви чао. Надяваме се това видео да ви е било интересно.
Свършихме доста работа. Лично аз съм ужасно доволна от себе си, тъй като дълго време отлагах за жанборда, направихме снимки, направихме... Вкусна торта ли направихме? Да, Жаклинчето също е доволна. Радвам се, приятели, че се завърна. От сега нататък се надявам да се виждаме по-често. Наистина ми липсвахте. Напишете дали видеото ви е харесало. Не забравяйте да ми помогнете за сбъдването на една от моите мечти, а именно да се абонирате за канала, ако все още не сте. Ще се видим съвсем скоро, а сега ви пожелавам лека нощ. Какво ще кажеш? Ще кажем ли чао? Не. Жаклин не иска да спираме влога. Хайде, поне целувка ще дадем ли?